Здравейте, аз съм Trollface Трололололо. Днес ще ви покажа, всъщност ще продължим нашата игра. Ето я. 25-то ниво. И продължаваме. Готови ли сте? Добре, щом сте готови, нека да започнем. Тук взимате ето това и го правите по-високо. Свърча! Тук слагате на всяка кола по един клаксон отзад и натискате светофара. И си тръгват. Тук публиката трябва да го окуражава. Така той ще скочи както трябва. Така, следващото ниво да видим. О, тук просто издигате подводницата и духате. Това е, просто. Тук сменяте резултата. Иначе като на джаката ще ви покажа, че е без докосване. Или на рефера. Тук. Натискате само този човек. Айде бе. Следващо ниво. Тук натискате ръката на продавача за тениска и натискате върху затворника. Става като футболист. Trollface. Тук промените на лимбо и натискате. Има един с очила. Виждате ли го до човечето? Натискате него. И натискате нашия човек. Лимбо. Тук взимате тази супер пауър ракия, не знам ли какво е. Влезна в матча и всичко прекъсна. Направо в телевизията. Тук отвивате болтовете на колелото и той пада. Пам! Следващо ниво. Я един какво ще ако не задържа. В снега падна. Тук само задържате. Екрана, където и да е. Тук правите на 60 това. Натискате само върху числата. И се получава през 60-те. През годините, какво да се прави? Тук хората искат да си танцуват. Какво да ги направиш? Тук взимате ето тази пръчка от тук я взех, виждате ли? Слагате я върху огъня, казвате до 5 и си я взимате. И я слагате върху задника на този. Изморен беше и изведнъж тръгна. Режете я. Ще ти кажа аз може да натискате и в прозореца в това време. И така става. Трябва да натискате и в прозореца. За другото пръстче. Тук ще ви покажа, не трябва да кликвате. Само ви показах, че не трябва. Ето го пак, но не кликвайте. Готова! Тук не правете това. Заболято. Ето сега ще ви покажа. Натиснете човечето и дигнете боксовата круша. Trollface! Тук дръпвате шкафа и изключвате това, метал детектор. Минавате. Следващото ниво. Правите го на оранжево и натискате върху него. Просто. Така, тук трябва да вкарате гол и барабана. Побъркахте барабана, телевизора се щупи. Тук трябва да подключите вентилатора и ето това перце върху главата на ето си. Да се изкиха. И за да го загасне огън. Тук сменяте канала на футбол и натискате топката, на която той седи. Просто лесно! Тук трябва момчета да си помечтае малко и натискате една топка. Trollface! Той не продава топки, а шапки, които приличат на топки. Много интересно. Тук е много важно да не му давате ето това, което съборих. Всички други топчета може да му давате. Олеле! Останало нещо отгоре имаш. Не. Ето това. Да, вече е добре.
Допинг, как ти допинг. Тук трябва да хвърлите буклук, за да се отдръпнат хората. И аз се отдръпвам. И влизам вътре. Това е последното ниво. Тук просто трябва да го дръпнете нагоре, за да може да победи. Това беше. Имаме 10 монети и екстра левел. Той се случва като свалите другата Troll Face. Напишете Troll Face и ще ги видите двете различни. Първо ще играем секретното ниво, което се включва, което имате 10 монети. Взимате бомбонките и слагате всички други продукти. Банани, диня, някакви неща, ябълка, трол кола и пак други две неща. И слагате в чашата. И той го пие. Те го слагате, държете в кола и тя избухва и той избухва. Сам си е виновен и сега е време за екстралия, който случва, нали, като ви казах, като свалите другия трофейс. Просто задрасквате нещата, които са показани за спорт. И той вече няма да тренира, ще си яде неполезния хамбургер. Това беше цялата Trollface Quest Sports. Благодаря ви, че гледахте. Моля, харесайте, коментирайте и се абонирайте. И скоро ще кача другия клип Trollface Quest Unlucky. Довиждане! Трололололо!